Ministerка Григорова. Въпреки официалното прекратяване на военните действия в Сирия, 10 дезертьори от свободната сирийска армия бяха убити в сражение с правителствените сили в района на Дамаск. Сирийската правозащитна организация съобщи също за боеве между войници и дезертьори близо до президентски дворец в крайбрежния град Латакия. Сирийската организация на мюсюлманските братя поиска Бан Кимун да обяви провала на плана. Vratite se, vratite se on, željno ga čekamo već za dve subote. Tako je, lepo odmori, tako da, da. A, ovoga puta ćemo pripremati vajuče sa odmevenog mesa. Interesantno jelo, ali najprve da kažemo šta nam je potrebno. Potrebno nam je gram junečeg mevenog mesa. А Слави и Бероя се оттеглиха на почивка при 0-0. Сега ще бъде едно за малко на Овче Купел. Да видим какво е станало в началото на второто по време. Слави и Бероя, слушаме Иво Стефанов и Ралица Караджова. 64 минути от началото на този двубой. 0-0 продължава да бъде резултата. Следващия кръг бе надигран от грузинеца Гегешидзе. Утре на тепиха излизат Милослав Методиев в категория 120. Германия. Изключително добър пример и давам не случайно, да, всички знаем за Германия, но тоже изключително добър пример. Ние имаме структурни реформи. Точно, защото има структурни реформи. Това е първото условие, второто, че те използваха, може би, страната в европейските, в която най-добре се възползват европейските фондове, именно генерирайки растеж. Това им послужи като буфер по време на кризата. В крайна сметка Полша беше единствената държава, която се запази не само над нулата по отношение на икономическия баланс, а дори над единицата, те бяха с над 1%. Да се върнем обаче към Франция. В крайна сметка, крайно десната и крайно левата спечелиха най-малко гласове. Но това изглежда беше един протестен вод към традиционните партии. Така ли го разчитате и вие? Така, в Монтана като че всичко е ясно, Лудогора ще прибави вероятно нови 3 точки към своя актив и те ще станат 58. В Германия един матч приключи Байер Леверкузен Хановер 1-0, другите матчи, втори матч приключи Фрайбург Кьон 4-1. Байер Мюнхен води с 2-0 на Штутгарт, току-що Томас Мюллер е точен за баварците, 2-0 срещу Штутгарт. Хамбург Германец 0-0, Фрайбург Кьон. И французите се недоволни много лесно. Тук животът е много скъп. Защото за първи път от доста време насам действащ президент няма преднина на първия тур на изборите. Той няма преднина по много причини. Първо, икономическата причина, казах ви, че този скъп труд, какво прави той? Ми предприятията затварят и се местят в Унгария, в Китай и така нататък. След това стоката се продава тук. Обаче, за да бъдат платени тези социални помощи, защото тук, например, границата на бедността е 900 евро. Всеки... ...не педяпсă, au urcat acolo fundașii central ai gazdelor, s-a încercat o reluare cu capul, dar la post Carlos Cardoso, fundașul central al celor de la Pandurea, a reușit să respingă. Acesta a primit în urmă cu 30 de secunde și un cartonaș galben, primul de altfel din această confruntare, primul avertisment arătat de arbitrul de centru Cătălin Buși din Râmnii, cu Vâlcea, mingea în suprafața de pedeapsă a studenților clujeni. Alexandru Grigoraș a centrat, însă s-a respins de acolo. Clujenii pe partea stângă în direcția lor de atac încearcă să iasă din această acțiune defensivă, dar pasează greșit la centrul terenului și deposită. Nicolae Uzunov. И желанието ми, ако е възможно, нещо романтично, да кажем на Рикия Подери, мисля, че те изпълняваха Кесара. Или нещо, което... Пьерд la rândul lor elevii lui Claudiu Niculescu balonul. Sunt mingi pierdute la centrul terenului, cât de o formație, cât de cealaltă. На жамните за нея. Много ви благодаря и вие, като дядо, да сте щастлив и здрав, разбира се. Благодаря и аз. Моля ви се. Централ Карлос Кардосо, acesta abia acum încearcă o angajare în jumătate adversă. Mingea a fost trimisă prea înalt și au respins. Merge și spuneți ucenicilor lui și lui Petru. Nu mai este inclus în ceata apostolilor, Sfântul Petru. Petru era apostol. Rămăsese în grija Domnului, pentru că, vedeți, Mântuitorul spune îngerului mesaj special pentru Petru. Transmite chemare specială pentru o altă de chemare. Nu știm că Petru se le
Srbije, Radio Beograd, dokumentarni dramski program. Pavle Danulović, Srbija Trans, premijera. Teritoriile la victime sau pagube materiale. De asemenea, nu a fost declanșată alertă de tsunami. Tonga este situată pe cercul de foc al Pacificului, într-o zonă unde erupțiile vulcanice sunt frecvente. La final, datele despre vreme pentru la noapte și mâine de la NME. Vremea se va menține frumoasă și mult mai caldă decât în mod obișnuit la sfârșitul acestei luni. Cerul va fi variabil, iar vântul va sufla slab și moderat, cu ușoare intensificări în Banat și Dobrogea. Temperaturile minime se vor încadra între 8 și 18 grade. Vor fi mai scăzute în zonele depresionare spre 3-4 grade în cele din est. Срокът за изпращане на стихотворенията е 10 май. Най-хубавото се гледа само със сърцето. Най-същественото е да видим всичко. Най-същественото е невидимо за очите, когато човек е създаден така, че да има и вътрешни очи.